Това е най-новата преса на Dyson 2024 година. Чао, си. Пратката е при нас. И ако знаете колко беше трудно да я намерите, направо ви казвам, в цяла България има сигурно на 2-3 места буквално. И аз току-що успях да си уреда една с 350 зора. А сега, нали знаете, че Хайпер, като прави някакъв подарък, не е просто да подариш нещо яко, ми трябва да направим да има нещо замесено вътре, да има някакъв план, някаква яка идея. Така че, дами и господа, ето и другото нещо. Това е такава преносима транспортна клетка за котки, куцата. И ще го сложим вътре в това нещо, като мисля, че супер много ще я вкара във филма, тя няма да има никаква идея какво е. Няма да скочи, нали? Чакай, че ще скочи нещо. Я го изведи. Чакай, страх ми мъжи. Това е мисля от много време. Наистина? Да. Аз не знаех.